Оттам правиш една 2-3 мм малката и 5 мм голямата. Слушай са, една трета котре от долната дължина сега правиш една линия, която е хоризонтална и водоравна, която е дълга в долната страна на листа. една пръста и половина. С размери Дългата страна е надолу. 2 пръста и малко. От тази страна правиш равносторонен триъгълник нагоре. Нагоре взимаш една трета котре, без да правиш нещо, просто да вземи това разстояние. И направи една дълга черта, която да започва от горе-долу в центъра на левия край на листа. Не рисувай още нищо, аз ще кажа кога да го значи около 1 сантиметр малко котре от дясната страна навътре. 2 сантиметра На по-надолу. дължина, не да дебелина. И я правиш да е успоредна на триъгълник. И малки личички, Който горната му страна, много малко. горната страна да се опие